И така предлагаме отново на живо, можете да погледнете. Да дойдат с шишетата да се наредят тук. Всички са се подготвили за война. За война. На мен. За война Колкото бърз начин могат, а вие ето, колкото погледнете. бърз начин можете, ще. Я направете тунел сега. И Маел се крият, но ние ще ги намерим. Значи, Маел, може да бягаш. Ще ги стигнем. Така. Колкото успеят до края. Май се предадоха. Не, наредени там. Мирно застанат. Маел, трябваш да бягаш като на спринта сутринта. Казваш старт, тръгват да тичат. Ама това е край. Повече минали мама, никой не... Какво ще ме стрес? Няма. Какво да кажа? Старт, бе? Двете назад, Ма ще ви кажа старта. Оператора, техниката е важна. Пази я. Гледай, гледай. Техниката не е важна. Така. И сега наблюдавате началото на едно ново състезание. Ето можете да погледнете. Йоси вече се полява, няма значение. Той се подготви с 2 шишета. Може да снимаш. Не мен, а тях. Не мен, тях. Мен ли? Момент, минем ли стълба нататък, никой няма право повече. Може да измислите нови правила. Готови. Готови. Ето това се казва отмъщение първа част. Какво правиш, бе? Ти нормална ли си? Правилото. След като минат стълба, край. Ето операторката не е мокра, защото... Една от нашите водещи е мокра. Чакай! Посличам. И така това е ексклюзивно. Това е много брутално. Отиваме сега да снимаме Дайте да ги попитаме. стоките мокри. Да ги попитаме. Как се чувствате след тази баня? Ела. Как се чувствате? Камерата е насам. Насам, така съм. Здравей, кукурици, как си? Може да посетите чистачките. Лекичко. Сега водата нали е по-топла. Добре, искате ли да си единим двете програми най-накрая? Общо единим. В смисъл да направим едно общо ново. Айде от мен да. Ела при Маел да видим мокри, кой е по-мокър. Как гледаме, Маел е доста мокричък. Честита първа баня в България. Направо приведе. Congratulations about your first shower. Благодаря. Това е много хубаво да бе. Обясни му, че вече е част от нашата експедиция. Now you're part of the team. Вече са част от нас. И от всички мокри. Да. Много ви Отбора на благодаря, че мокрите. спазихте традицията. Сега започваме. Виж отзади. Няма да се мога. Благодарим на оператора. Оператора обаче остана сух.